Здравейте ви, боксъри! Това е... Какво е това? Терария! Сега се креатвам нов характер. Кет. Крисалис. И креатвам... Ще делитна малко уроди. Тъй. Креатвам медиум. Да. Това е терария, но и не помня колко. И започвам геймплей на нея. Защото ми омръзна само на Майнкрафт да правя. И... вероятно ще почна след около седмица-две отново да качвам клипове на Майнкрафт. Но не съм много сигурен. Айде де, дженерейтвай се по-бързо, Ей, 3 дни минаха. Още даже не съм влязал. Като по чудо. Значи, това е нов свят. Сега. Нещото, което ма кефи бая в терария, вижте, троша и то се взема. Само да не ретрошим и то се троши цялото дърво. И то с педерас не взема нищо. То е само за кръста. Да имаме и копър вече, което е доста добре. И в терария не е както в Майнкрафт, като събереш ресурси в един свят и да ти само за света. Тук във всички светове са ти ресурсите еднакви и в мултиплеер, като влезеш, пак ти остават такви. Те, че ако искате да почнете с нови ресурси, не че да са самоубийти, защото даже и като са самоубийти, пак остават у вас. Или си правите свят, дед да ви с хакнати честови да имате. Ами... аз малко ще се покатеря, защото трябва да се качвам непрекъснато, да. Сега малко ще покопам. Арио Ча. До там ли не стига, Ми да, пишете, ако искате да правя геймплей на други игри. Ще правя, стига ми харесат. Чао. Сериозно ли е? Нищо после. За после ще поставям. После... какво после? Даже ни веднага трябва да се снабдим и с камък. Първо дърво си вземем естествено за къща. Но... нямах късмета да ме пусне... слайм! Нямах късмета да ме пусне в джунгла. Там дърветата са неизмеримо големи. Някъде 3 пъти по-големи от той дърво. В момента дед го трошам. И... аз сега не знам... Ади, троши са най-накрая, ти, умри! То сме прави повече демидж, отколко аз му правя, Копеледарник. Копеледарник, измислям си нови думи. Може и да съм ранен, но не съм мъртъв. Не за сега. Виждам... какво? Имам точ. Виждам още копър. После ще си направя чук. Аз ще вземам дирт. Ще си направя диртуал. Не да си хабя дървото. Обикновено трябва да си направите... да, и с Escape се отваря инвенторито. И тук имате крафтинг неща, дет можете да си ги крафтните.
И тук не е да слагате на разни места. Тук се крафтва само ако имате предмета. И да, аз ще взема още дърво и ще спирам този епизод. Ще направя епизод 2, епизод 3, не знам. Тук мога да направя до епизод 100, ако искам, защото докато стигнат нивото да бия дестройера, тук има и босови, което много ме радва. Сена, докато стигнато и ниво, не че ниво, а докато си имам и темити. О, падни ми хед. Не ми падна хед, сена. Ще мини бая време. Този етап. Дюа! Чат. Ще си направя къщата и тук долу. Да. Ще се изравня. Ще сложа факла. Ще взема първо малко камък. О, виждам пещера. И да, много ма кефи. И нищо, че и 2D играта. Пак ма радва това, че е 2D. Защото... Сега, защото, вижте, мога да гледам какво има под мен. Те мога да се пазя от слава. Което е много полезно. И човечето тук ви 3 блокчета, не като в Minecraft 2. Те колко стон? 28, достатъчно са ми. Не за печка. За печка не са ми достатъчни, ама... Да. Просто са ми достатъчни, да кажем. Че са ми достатъчни. Джунгла! Тук ще ми и къщата. Ха-ха! Без не е на толкова с голям път. Сено. Тук с левия бутон се поставя, не с десния. И ще взема още малко дърво, ще спра клипа. И във втория епизод ще си направя къща. Знам, че е малко неуместно втори епизод да правиш къща, но ще правя. И вероятно тази събота или неделя, вероятно събота, ще направя около 10 клипа, ще ги кача. Защото събота цял ден съм свободен. И... Да, просто цял ден съм свободен. И да, аз събрах дърво. Значи ще имам дърт, не. Аз пак дърт. Лутуал. Ще видите каквото е лутуал. После ще отивам в мините. И тук има и магии даже. Има много яки неща. Фиш. Shit, Skype. Какъв късмет, Айранор. Какъв късмет. Слайм. Чао. Бия се с тебе. Състои малкото нощ, че не съм... Мамо, то ще е мобили. Няма да му позволя. Толкова с копър май ще ми стигне за оръжие. Да, ще ми стигне. 100 на 100 ще ми стигне. Добре, още 3 дървета и спирам клипа. Докато се конвентира, вероятно, какво ще направя? Ще взема малко камък. После ще видите защо толкова много искам камък. И да, това беше от мен. Довиждане!